виждате как евентуално е рисувано, пробвате или така, или наобратно и ще го отключите на 100%. С това лицево разпознаване, макар че не работи всеки път, имате гаранция, че само вие ще можете да отключите устройството и няма кой друг да ви го гледа. Все пак, деца вика, това е лично устройство, вътре имате запаметени в случай както мени пароли за PayPal, Facebook, WhatsApp и така нататък, с кой какво си пише, никой не трябва да знае деца вика. Така, самия таблет какви функции има да го отгледаме, че аз не съм го отглеждал още. Микрофон има отстрани, с увеличаване и намаляне на звука и отдолу имате за още една докинг станция да закачите, демек клавиатурата на таблета. Самата клавиатура струва около 200 лева, макар че в България никъде не съм видял, чужбина видях като цена, скоро си я поръчам най-вероятно. Самата клавиатура има допълнителна батерия, значи в момента екран има батерия и телефон има батерия. Това прави, доколкото знам, около 10 часа само тези две устройства работа. Непрекъсната работа, не говорим за стендбай, говорим за работа. Това прави около 10 часа режим на работа за таблета и телефона. Като сложите батерията на клавиатурата, закачите, това ви гарантира около 24-25 часа, ако не съм го тествал. Това се говори в спецификацията на други сайтове. Това ви дава толкова, около 24-25 часа режим на работа. Също така, другото, което много хора се очудват и ме питат, когато реално погледното стейшъна е екран, нищо повече. Значи екран с батерия. Без телефона вкаран вътре, реално погледното това не е нищо. Не работи, само единствено може да се включва и това е. Вкарвате телефон и тогава става реално погледното таблет. Платформ става един вид. Така, сега да го отключим. Дали ще ми разпознае лицето. Не ми го разпознае. Нещо, точно това забелязах на стейшъна, лицето ми го разпознава, на телефона ми го разпознава. Може би трябва да се направя допълнително някакви настройки. Както казах, таблета е доста тежък е, особено с телефона вътре. Най-удобното, което по принцип си заслужава да си купите какъвто и да е било таблет, дори и по-ефтин за 600, за 500 лева, навигацията. Значи повечето таблети трябва да проверите предварително дали имат GPS модул. Повечето, значи 10-инчова навигация е уникално. В смисъл, само за навигация да го ползвате, доста голям екран като хубавото на това е, че можете да ползвате каквато навигация на вас ви харесва. Значи Eagle, Navigon и така нататък. Платени са, но предполагам всички знаете как може да се добрите с тях безплатно. Няма да споменаваме тук. Ние сме се закупили. Примерно. И така. Значи, секунда, в която се активира таблета, може да видите, не знам дали се забелязва, тук изписва Padphone батерията и Padphone Station на батерията. Значи телефона ми е на 68%, таблета е на 92%, като в момента Padphone се зарежда от батерията на таблета. Един вид ползва батерията на таблета. Ето отдолу може да погледнете, има и река рисунка на самата клавиатура. Ако има клавиатура, те се зареждат. Клавиатурата зарежда таблета, таблета зарежда телефона. Не знам доколко удачно този начин, но така са решили. Така, да поговорим за писалката. Не съм я тествал, сега ще проведем един разговор, примерно. Да видим само как да я включим. Така, който ни чете опътване. Значи, това е бутона за включване, усеща се лека вибрация, светва червена лампичка, която почва да мига, явно очаква свързване. Да влезем в настройките. Не сме ги отварили скоро настройките. Настройки.
Да, нагоре с Bluetooth включване. И сега въпросът е как да се свържи. Да пробваме един пример на разговор да наберем. Не, все още се чува от... Затварям. И това допълнително ще го напиша в описанието как да включите писалката. Трябва да прочета опътването, защото явно без него няма да се оправим. Това е Pathphone Station. Писалка, телефон. По-нататък ще напиша като време колко изказва в режим на работа, в режим на стендбай, смятам да тествам. Като се замисля, след като телефона го си играх с него горе вече 2-3 дена, в режим на работа телефона само би трябвало да изкара около 10 часа с разговори, с Wi-Fi и така нататък. В стендбай 370 часа ми виждат много. По-скоро около 240 часа, което е 10 дена. Евентуално би трябвало да изкара без таблета. За таблет, по принцип, за такъв стейшн с такава батерия, според мен 10 часа и колко му дават ползване, постижими са. Даже може би и повече се изкара, макар че другия таблет, който имам, Samsung Galaxy Tab 2 10-инчовия, батерията му изкарва около 7 часа режим на работа, даже и по-малко, с включен Wi-Fi. Това е за сега. Очаквайте скоро ревю на другия таблет, Samsung Galaxy Tab 2, макар че вече не е толкова нов, но все още доста актуален модел на Samsung. И цената му е доста по-евтина от Pathphone. Цената на Samsung Galaxy Tab 2 в момента чисто нов, с 2 години гаранция, е около 880 лева. Плюс-минус 20-30 лева, вече в зависимост от кой магазин го купите. Което една навигация е по-хубава ви е около 300 лева. За още често не получавате навигация, таблет, лаптоп, компютър, деца вика, доста повече неща. Няма смисъл вече навигацията са от живелите, според мен. Никой вече няма да ползва навигация за бъдеще. Заповядайте в блога ми долу в коментарите, може да прочетете. Доста други статии съм написал за техники. Първо ще въвеждам нови статии за техники. Съвет от мен лично. Купете си протектор и за таблета, и за телефона, защото отпечатъците остават. То се вижда. С един протектор ще предпази от тези отпечатъци. Няма да чисти непрекъснато екрана на телефона и на таблета. В момента съм си поръчал едни протектори. Когато дойдат, ще тествам как ще напиша сайта, от който са закупени. Да може да си предпазите вашия телефон от надраскане на въпреки че Gorilla Glass. Една допълнителна защита, която е от порядъка на 10 лева, при положение, че се даде 1200 лева за таблет. 10 лева за една защита допълнителна не са толкова много. И последствие се избива, значи, примерно на iPhone-а, то не знам дали се вижда, на iPhone-а в момента батерията, екрана, не знам дали се забелязва, екрана ми в момента е ужасно надраскане на двата, даже този тук е по-надраскания. Надраскане от ключове, от такова ниволни изпускане и отзад, деца вика. Да не говорим за... Да. И този, тук даже този е спукнат за ремонт в момента, трябва да го плата, с спукнат екран в момента.
един протектор отпред и отзад, деца вика за 10-20 лева, заслужава се, определено се заслужава. Деца вика, къде няма ги дадете 10-20 лева, по-добре си зачетете техниката, която ще ви спести определено много пари за бъдеще. В ремонти и така нататък, смяна на стъкла и други такива работи. И това беше от мен за сега. Следете блога ми за повече информация за Padfone, за Samsung и за още други техники, които съм закупил и тествал. Смятам да добавя и сварил съм тестове разни, да тествам Padfone като характеристика. Ще направя едно сравнение, примерно Padfone с Galaxy Tab, като размери са еднакви, даже този малко по-тежък. Като процесор, като видеокарта и така нататък, време на батерия и други такива информации, които според мен деца вика разлика от 500 лева дали се заслужава да дадете за Padfone спрямо Samsung. Лично за мен се заслужава, защото просто имам нужда от таблет, който да ни... Всеки в момента в днешно време носи по 2-3 телефона, му се налага заради работа и така нататък. Неудобно ми беше да прехвърлям информацията от таблета на телефона на таблета, къде коя информация е останала, снимки и така нататък за сайтове, които работя. А така имате цялата информация на едно място, което има един недостатък. Ако загубите телефона, губите цялата информация, затова периодично е добре да правите бакап на информация, която имате на телефона. Но това е нормално за всеки телефон да си го загубите, информация, която е била на него, отива. Общо взето. Затова периодично си правите бакап на цялата информация, която ви е ценна. Ако не ви е ценна, игри имате само мини за мини, като са махни, не ви интересува. Това беше края на този видеоклип. Надявам се, че ви е харесал и е бил полезен. Както казах вече няколко пъти, може да отворите блога ми да прочетете как се е държала батерия и така нататък, като я тествам вече, съответно, наистина, като направени тестове обстойни. Тестовете са направени наистина в работна среда, не да ви кажа, че ще кара батерията 10 дена, тя да кара 2 дена, защото има и такива случаи. Рекламирано е, че кара 160 часа режим на стендбай, пък тя кара един ден. Повечето iPhone-и, повече от ден не мога карат, значи това съм се убедил. Повечето iPhone-и максимум един ден карат и до там. След един ден просто трябва пак зададете телефона, ако искате да го ползвате. Това е от мен за сега. Довиждане до нови срещи в други клипове, които ще направя за бъдеще.